И здравейте хора, аз съм Монито The Game и с мене Майкет. Ео. Хай. И здравейте хора, аз съм Мекат ВГ и с мен е Монито ВГ, линк към канала и ще има в описанието. Каналите се за моя абонат и станете мачки. Така, и днес сме в студиото на нашите новини. Абонирайте В нейния се! клип имаше трела. Абонирайте се към мен и ще станете красиви! Красива или красиви! Това е нашето студио и днес ще Това е имаме студиото, където новините! ще снимаме новини за Новините! сървъри. Така. И ще се върнем, когато новините започнат. Влезе бързо. Описанието. И здравейте! Вие сте с днешните новини на Инкрафт. IP-то ще има в описанието, както казах Ян. И днес ще разберете много хубави факти за този хубав сървър. Кажи нещо. И новини за сървъра. Така, първата новина е, че с нощи към 10 и нещо, Мега Алекс ще влезе в сървъра и отвори някаква нова мини-гейм, всъщност то беше евент. Там не си спомням точно как се казваше, но ще проверя после, ще ви кажа. И там аз снимах на нея, щях да ви пусна сега един кадър, ама за съжаление клипа нищо не може да се рендърне и после ще го проверя. Втора новина. Мега Алексчо мисли да сменя лобито на Factions, но никой не знаеше, Какво лобите е спауна на Factions, но никой не знаеше, че лобито ще бъде сменено. И затова за целия сървър имаше изненада, чисто ново лоби, като на други по-хубави сървъри. В Factions правиха скоро евент, Drop Event, в който на спауна на Factions пускаха разни неща. И в началото се започнаха с картофи и те подобни неща и по-късно почна да пуска диаманти. Аз искам да благодаря от името на всички в сървъра за нещата, които пусна и така нататък. Сега си ти. Сега има следващата новина. И така, днес разбрахме, че ще бъдат подготвена нова игра Хотрън. Подробности още нямат. На моята колежка ще обясни какво означава Хотрън. Хотрън, по принцип, като се замислят, означава гореща тичане. Но всъщност в нашия сървър, според мен, това мисля, че означава твърде бързо тичане или нещо по теб ще се чупи и ти трябва да тичаш бързо. И затова предполагаме, че това ще бъде нещо като TNT Run или нещо подобно. Да тичаш и под теб ще се подкопава или ще гори нещо. Да. И още една новина, която не засяга сървъра, а засяга нас. Да. Една секунда само. Так. Новината е, че ако вие до сега не сте разбрали, тя се нася за един друг сървър, който е Private. И така, новината е, едно младо момче, да Крафтър се казва, тя не знае тази новина, понеже не си писах от това, да прави анимация на паклята. За тези, които гледат пакта, ще ви е много интересно да гледате тази анимация. Тя може би ще е топ за месец, надявам се, да е много хубава. Момчето казва, че ще е мега яка в клиповете си. Трейлър към това ще има в описанието. И да, надяваме се да са харесали нашите новини
И ние ще се върнем утре, когато новините са пуснати отново. Не, няма да се връщаме утре. Сега рубриката Смях. За любителите на витовете, аз знам един вид, който да ви казвам. Ако го разберете. Един мъж решил да мине с колата през релсите на влака. И влака издавал звуците. След това, след дълга кома, той се събудил в леглото. И жената му предложила да прави чай. А нали старите чайници, когато станат готови, издават същия звук като влакове. Пип, пип. И той е казал, не дей, моля ти се, защото като пораснат стават опасни. Който го разбра, да напише в коментарите, ако го разбрах. Да, с това нашите новини приключват. И така, ще се видим следващия път в нашите други клипове. Спри да дрънкаш. Сега рубриката аз репортерът. Ви ги дрънкаш ти. Каналните се за абоната ми и станете мачки и до скоро! Ако се абонирате, айде! За моя канал ще станете красив или красива. Това е моето мото. И така, това е нашето хубаво студио. Напишете дали ви харесва. Направихме го точно за 5 минути, защото нямаше друго какво да правим. Тук е за нашите гости. Каним Мега Алексчо, Clocktime, някои чат модове, един от най-известните архитекти Плюс, Power 3, така нататък и така нататък и така нататък. Айде бе, аз правих клипа преди 5 минути и ти още дрънкаш. Сега, моя е важен. И дано да са ви харесали новините на Инкрафт и до скоро. Опа, какво направи? Да, забравих да кажа. За любителите на и който гледа сега този клип, след малко мисля да правя билд евент и ако е в Инкрафт, елате и утре има пак билд евент. Добре, до скоро. Аз вече си рендер